Добро утро отново. Вие сте с сутрешния блок на Българската национална телевизия. Аз съм Жени Марчева. Добро начало ви пожелавам на новата работна седмица. Дано всичко да е наред, дано всичко да е спокойно, да имате устреми желание да си свършите работата добре. За състоянието на язовирите отново ще поговорим сега в началото на тази работна седмица. Завършихме миналата с, тревожното съобщение на министъра на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков, че около 500-600 са потенциално опасните язовири в страната. Започна, разбира се, спешна проверка на Държавното дружество язовири и каскади на въпросните потенциално опасни язовири. Паралелна проверка прави и фирмата Напоителни системи. Така че добро утро сега казвам на инженер Стайко Ганчев, който е изпълнителен директор на Напоителни системи ЕАД. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на зрителите на Националната телевизия. Разбирам, вчера цял ден сте бил в Хасковско при язовира Лена, нали така? Значи в събота и неделя бяхме в района на Хасково, заедно с колегите от язовири и каскади. Всъщност правиме, проверката е съвместна, която правиме. Тъй като те са авторизирани в момента от правителството да следят за технично състояние на язовирите. Заедно с тях има един списък от 30 язовира, които трябва да се проявят в Хасковска област, говоря. Само на територията на Хасковска 30? Да, така вече потенциално опасни. В събота с колегите от язовири и каскади, заедно с представители на областна служба земеделие, гражданска защита, успяхме да обиколим някъде към 7 язовира, наши. Така, до един, който е общински, не можахме да стигнем, който трябваше да погледаме в село Маслиново, тъй като пъти просто до някъде свършваше, беше затрупан със сняг. Състоянието на язовирите на напоителни системи е добро, бих казал, доста добро. Имайте предвид, че при нас има експертиза, имаме квалифицирани хора по клоновете, които при нас следи нивото на язовирите, прави се контролирано изпускане. Ние сме повечето язовири, под 30% от язовира е празен от обема на язовира, именно с цел да може да се поемат тези води. В момента се прави непрекъснато изпускане, за да може да има достатъчно обем. Инженер Гънчев, само няколко думи за този проблемния язовир Лена, защото стана ясно, че там концесионерът е бетонирал изпусквателните кранове, за да не загуби рибата. Що за приумица е това? Сега, в интерес на истината, вчера целият ден бяхме на този проблемен язовир Лена, едно се казва, който е над язовир Иваново, който се скъса и направи това нещастие в село Бисер. Ще подчертая, че този язовир е, може би, като обем вода е 10 пъти по-малък. Иваново е бил над 3 милиона кубика. Тук по така изчисление на експерти, в момента, защото той е заледен, са някъде към 230-240 хиляди кубични метра. Стената, която е земно насипна, този язовир е строен 1958 година. През нея има филтрация и на един участък тя е компрометирана, казано, така се е свлекла. За да няма... Вярно е това, което вие казахте. Сега с очите си не съм го видял, тъй като има лед. Нали, не може да се види. Самият изпускател казах, че тръбата е била спукана и те се напълнили с бетон, което е пълно безумие. Нали? Това по техническа гледна точка не трябва да бъде. Това, че е безумие, тук спор няма. Въпрос е какви наказания се налагат в такива случаи? Тук наказанията трябва да ги налага, трябва да се направи следствие. Прокуратурата. Ние не можем да налагаме наказание. Нямаме такива правомощия. Първо, второ, този наш язовир не е наш. Не сме го експлоатирали ние, за да го контролираме. Това, което нашите експерти направиха, когато разбрахме за проблема с този язовир, на место като отидоха, предписаха и там се ушири преливник, канала на преливника. Той е смъкнало се нивото, ушири се до кота скала, за да може да изтича водата на язовира, за да не да се мине налягането върху стената. В момента, така по наши сметки, още взето около
за едно денонощие 34 хиляди кубика се изтичат по този начин. Но тъй като тази стена така иначе е опасна и за да не се случи това, което се случи с язовир Иваново, кризисният щаб, с нощи бяхме в село Бисер под ръководството на областния управител на Хасково, госпожа Озунова, се взе решение, язовира ще бъде прокопан в средата на стената. В смисъл ще се направи един отвор, който ще кажем 2 на 3 метра, за да почне водата да прелива през самата стена и да се проправя път и да се излива надолу през дерето, за да може язовира да се източи тук до 1-2 дена и този проблем да се реши. Сега, още малко за язовир Елена ще поговорим. Само тук ще ви кажа, че със заповед на областния управител на Хасково днес в 9 часа започва контролирано изпускане на водата от въпросния язовир. Заповедта е оповестена на събрание на жителите на село Бисер. Известени са хората от околните населени места. Вчера стана ясно всъщност, че районната прокуратура в Хасково е започнала проверка на арендаторите на язовир Елена. Сигналът е подаден, както разбрахте, от областния управител Ирена Озунова, която е настояла за образуването на проверка заради това, че язовирът е бил замрежен, а основният изпускател на водоема бетониран. И на твоите въпроси връщаме се към студиото и разговора с инженер Ганчев. Някакъв коментар на току-що чутото? Коментар е, че тези мрежи, които слагат на преливника и това дига на преливника е абсолютно незаконно. Значи тези мрежи те ги слагат за да не бяга рибата, но сега както е случая в момента, ако трябва да този преливник е направен, като се дигне язовира да преливат. Те спират, сега има лед, като се дигне нивото, леда се подпира в мрежите и язовира не може да се изтака. И затова това не е само тук, това е на други места. Това е абсолютно незаконно, трябва да се махне. Ние затова в момента там, видяхте кадрите, се сваля нивото на преливника, уширява се, за да може да се изтича водата. Не, вие добре казахте, прокуратурата наистина в случая може би трябва да свърши работата. Вуйчото, племенника, лелята, стринката, това нас не ни интересува. Абсолютно. Прокуратурата да провери тези сложни роднински отношения и да се види кой е правил безобразие, престъпни безобразия, защото това може да костват и човешки животи, и кой си е свършил добре работата. Това, което са направили с основния изпускател, също е абсолютно безобразие. Не можеш да бетонираш това основно съоръжение на един язовир, преливник и изпускател, ти го бетонираш. Инженер Ганчев, кажете ми, това, което сега виждаме в язовир Елена, по-скоро изключение ли е или по-скоро правило според вас? Как да ви кажа, подобни язовири, така наречените, те са общински повечето, са над 2200. Ние погледнахме и още един язовир Корийка, един язовир Елена 2, които са много по-малки. Положението е подобно, да ви кажа честно. Това е липса на контрол и на правилна експлоатация на тези язовири. Какво ще установи проверката, която ще се извърши съвместно с язовири и каскади, просто не се наемам да... До кога ще продължи тази проверка? Доста време ще отнеме, казах ви, те са 2200 язовира. Ние сега с язовири и каскади ще проверим тези, които са нашите големите язовири. Времето е доста. Трябва много хора, много средства да се ангажират. Аз ви казах вчера, ние успяхме в събота да обиколиме 7 язовира. Само 7? 7. При задача 30. Трябваше и вчера да обиколиме още 6-7, но заради проблема в Елена просто бяхме там, за да се дадат предписания, да инженери и специалисти да вземат решение. Сега, доколкото разбирам, с големите язовири, тези така наречените от национално значение, там няма проблем, защото строя е безкрайно значи, силен бил. Няма, да. Така, обаче, сега има нещо парадоксално. По новите планове на правителството, тези язовири ще минат, образно казано, под юрисдикцията на Министерството на икономиката. За вас обаче остават точно тия малките, проблемните язовири, хиляди на брой. Ще се справите ли? От какво имате нужда, за да се справите, за да ги проверите на първо време, пък след това вече да ги укрепвате и така нататък? Значи, така наобщо ще кажа, ние имаме 149 чисто наши язовири на напоителни системи.
Тези комплексните, които са 21, за които говорите, те са публична държавна собственост и са ни дадени за стопанисване и управление. Тоест, част от тях по новите разпоредби на правителството, които са за енергийно производство и за питейно-битови нужди, те ще минат под управлението на язовири и каскади. Другите ще останат при нас. Ние, нашите си язовири, които ви казвам 148, с които напояваме, те ще остават при нас. С експлоатацията тук сега идеални случаи няма, разбира се. Навсякъде имаме някъде проблеми, но при нас язовири следят денонощно, контролирано изпускане. Аз всяка сутрин получавам сведения какво е нивото, колко е изпуснато. Това се качва на сайта на напоителни системи. Що се отнася до малките язовири, действително така разпоредбите са тези, които са общински проблемни, да минат към нас по право. Не изглеждате щастлив от това? Не съм от най-щастливите, защото това са, както виждате, проблемни язовири. Трябва да ги обследваме. Трябва да назнача доста специалисти, за смисъл да направя нов отдел или дирекция, която да се занимава с тези малки язовири. Нова структура? Да, в рамките на напоителни системи. И това, разбира се, са доста големи средства, които трябва да се отделят. С това да завършим, колко пари ще са ви необходими? Поне 4-5 милиона. 4-5 милиона. За обследване и за всичко изотре. Успех и търпение, защото тази проверка, както сам казахте, ще продължи дълго, а е важно да бъде щателна. Успех, инженер Ганчев. Благодаря ви, че бяхте тук. Сега да се върнем към водещите новини.